Малките творци са пресъздали едни от най-известните и открояващи се в експозициите на Кърджалийския музей находки. Голям беше интересът като цяло там, където има цвят. Нефритената свастика беше така доста предпочитана. И заради формата, предполагам, и заради цвета. Геодите също. Отдел етнография също доста цветни рисунки направиха децата на манистените накити. Обредните клябове също там бяха включени. Преди да нарисуват най-интересните за тях експонати, децата се запознаха с различните отдели в музея и историята на експозициите в тях. Всичко им се хареса, но им беше изключително много интересно, може би, самия ден, в който се отдели за отдел археология, за отдел етнография, както и за деня, който обърнахме внимание на отдел природа, защото те имаха реално възможността сами със собствените си ръчички, например, да търсят различни артефакти, които бяхме им скрили, или на такачен стан сами можеха да изтъкат най-различни черги, както ги нарекохме. По един достъпен за тях начин всъщност всичко беше сведено под формата на игри, така че те в играта си да добият нови знания. Лятната школа на музея в Кърджали успя да привлече интереса на 40 деца.